руските медии съобщават за над 20 експлозии. Отломките след взривовете са разпръснати на километър и половина, а стъклата в близкото село Болшая Тура са изпочупени. Над 2000 души са били евакуирани от опасния район. Пожара вече е потушен, тепърва обаче предстои изясняване на обстоятелствата около инцидента. На този етап местните власти предполагат, че причината може да е горски пожар. Районът е отцепен, сапьори проверяват целия периметър около складовете за боеприпаси и снаряди, които могат да избухнат. 200 военнослужащи, 6 пожарни влака и друга специална техника работят на мястото на експлозиите. Вече има образувани 3 дела заради тежкия инцидент, едно от тях е за причиняването на смърт по невнимание.